Има сега Пепи. Играли са бол гейм. Вид баскетбол. И в края на играта не е ясно точно дали загубили или победили тим, или кой точно не е имало главата. Някой е бивал обезглавен, за да и принесен жертва на боговете. Там са махали главата. Това е жертвоприносителника, където всеки 52 години са убивали масово голямо количество хора и са им изтръгвали сърцата и сърцата са били пращани на бога птица, за да може слънцето да изгрее отново. Значи натам са резали главите, а тук са махали сърцата. Кажи пирамидата. А това в далечината какво е там? Това в далечината какво беше там? Какво? Е това в далечината. В далечината това е пазара. Кръглите колони е майския пазар. Майите са правили колоните в кръгъл вид, докато другото племе Тулус са ги правили четвъртици. Ето сега идваме на голямата пирамида. Голямата пирамида, която всъщност е вид календар с 9 етажа от двете страни на стълбите. 91 стълби, от 4 страни, 365 дни в годината. И на върха на пирамидата е храма. Вътре в голямата пирамида има още една по-малка пирамида. Всъщност голямата е изградена, за да предпазва малката. Бога Змия в основата на пирамидата е главата и на 21 май, когато слънцето попада в определен ъгъл, осветява ъгъла на пирамидата и триъгълниците се превръщат в 7 триъгълника в тяло змия. Айде сега застанете пред камерата, за да може и вас да я филмирам. Това беше всичко за днес от Юкотан. А това бях аз, който извършвах цялата операция по снимането. Ето ме в по-близък план, защото нямам асистент, който да ми държи камерата.